Здравейте хора, в днешното видео, което ще играем видеоигра The World of Tanks. И нека да цъкаме батъл. Нека да ги унищожим. Ако не знаете за какво става въпрос, и можем бием се с танкове. Целта е или да унищожим другите лошите танкове, или да им превземем базата. Така, тръгваме! Якото в играта е, че можем всичко да събараме. Yes! Това вече ми е новата любима игра. Базикам се, бе. Brawl Stars ми е любима. И да, и в следващото видео ще играем на Brawl Stars. Ако не знаете. Ама какво направих, бе? Малко се заклещих. Яй. Танк. Айде, бе, появете се, бе. Страхливци. Добре, някой им наби демидж. Леле, то се е на много малко. Да, бе. Ела, бе, миличък. Стига да ми пречиш, бе. Цепа му демидж му цепи. Хайде по-бързо, бе. Ах! Те с патрони, какви са криви. Да, но си зле, мой. Пак ли? Я мога да се. Така. Къде си, бе? Те отзад ме стрелят. Мой кил е! Мой? Yes! Кил! Криви патрони ли? Пак ли не го оцелих? Трябва ли да бягам? Леле, те са много слаби. Леле, те наистина са слаби, бе. Къде слабаците? Усети се. Моят вече се лошия вражебния танк вече се усети. И идва към мене, обаче късно се усети. Така. Ела ми, бе. Само 2 танка остана. То ще убия. Бърз танк. Айде, крий се, нали това искаш? Кой го? Добре. Да отивам към танк. Аз съм на пълен хелц. Нищо. Не, мой кила. Няма. Мой кила. Ела, бе. Мой. Стига да ми. Брат, ко стана? И щит ли? Брат, Абе, какъв е то стъп щит, бе? Поне спечелихме. Не спечелихме, това е хубаво нещо, че спечелихме. Да. Добре. Ами хайде пак да правим битка, хора. Този път да са по-силни, защото миналите бяха просто направо ботове. Хора.
Хайде напред! И нека никой да не ме унищожи. Красива. Там е базата ли? Това флагче базата ли е? Аз моля да им набия демидж, между другото на auto. Ако ги оцеля, да вие само молите. Добре, не мога да им надим. Видях базата им. Мога да им наводя базата. Въждаване на бозото. Това е добре. Ето един може. Мамко. Денич. То пак ли е бот, бе? Ботка. Започна. Дано да съм щит. Малко ти. Малко ми наби демит, миличък. Кой ще унищожи първия танк? Хайде бе, покажи се. Страхливец. Бегай. Брат, бегай. Мой кил. Пак не мой. Къде е базата? Чакай ма. Айде бием демидж, бием. Ето скилта да е. Винаги ми го крадат, бе. Къде им е базата? Кой остана? Ей, то остана. И така ще ги стреля. И така танката. Искам да се целу. Защо? Защо пак ми го откраднаха? Това не може да е истина, хора. Това не може просто да е истина. Защо? По дяволите! Сега ми даш тези неща. Хора, това беше видеото от мен. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала с камбанка и поставете по един лайк. Това беше от мен, хора, и чао!